Мога да нема плашава па гледай какво става. Мога да нема плашава па поне е готино така да седиш с големите вълни. Много бурно море, много. Много бурно море. Вълните са високи около 3 метра. Но сметка това ние па до вечера сме в Петрок да ще имаме по няколко шота. И да слушаме Криста Кавиц. С тебе един космополитън за мен е направо един Джак Даниелс. Ми да, но... Виж какво те копа, гледай. Yes. Да му мисли кой... Да му мисли кой сега идва на тука на море. Ще ходим аз на Дунав. Никога. В Дунава ходят само най-големите тъпанари. Без грам носят в главата, да е сега какво става. Галата събират така наречените мюсълс, демек миди. Темата и мене тук, начална позиция. По некои не вървам се добре.